Здравейте, това е 15-минутното ток-шоу, а днес наш гост е българският шоумен Камен Воденичаров. Здравейте! Здрасти! Като човек с много богата биография, започваме от самото начало. Може да ни разкажеш как започна всичко, твоя публичен живот и как всъщност се оказа подбудител и основател на независимите студентски дружества през тези години? Ами съвсем от начало моите родители, баща ми, дядо ми, чичо ми са музиканти. Аз израснах в една артистична среда, но така или иначе не просвирих на нищо, на което те ме караха да свира. Пиано, ударни инструменти, саксофон. Насочих се към театъра. Тогава в Двореца на пионерите имаше много готини школи, където дълги години се подготвяхме. Естествено, надвис дойде като решение. Първи път ме скъсаха. Влязах от втория път, след като бях вече служил в казармата и се събрахме един страхотно готин випуск. Тогава в Софийския университет се създадаха се независимите студентски дружества. Ние от надвис бяхме втората академия, втория университет, който създаде свое дружество. Създадахме го група приятели. Аз тогава бях най-ден и най-активен. Станах и председател на независимите студентски дружества и оттам нещата тръгнаха по барикадите. Някак си, ако някой нещо се опитваше да ни каже на криво, за съвсем кратко време се събирахме, отивахме и блокирахме каквото ни трябва. Без много да се церемоним. Тогава дойде идеята за студентското предаване Куку. Националната телевизия реши да предостъпи един час от програмното си време на публицистичните си рубрики за студентско предаване. Естествено, тяхната идея беше много тъпа. Трябваше да се казва студентски парламент и едни студенти да се събират и да си говорят за квартирите в студентски град, за счупените казанчета, за разни битовизми, нещо, което ние въобще не можахме да преглътнем. И казахме, то ще се казва Куку, ще има много музика, много забавление, много остра сатира и много различен поглед върху живота, който ни заобикаля. И каквото и да направихме, то беше за първи път. Беше много яко. Имахме и много шанс, някаква такава божествена намеса, някаква частица, която ни помогна да сглобим пъзела на това, което се казва Куку, каналето и въобще всичко, което се случи след тия промени. А винаги ли си бил артистичен? Или си имал други желания като малко дете? Как? Не, винаги съм бил голям маймуна. В смисъл, от малък още, какви ли не простоти, нашите така доста ме изтърпяваха. Нещо съм свирил, скачал, танцувал, маймунясвал и някакси, да знам, естествено стана да се хвърля в актьорската професия. По-късно по пътя в движение да се науча и на още неща в медиите и в артистичния свят. Кое е най-откаченото нещо, което сте правил някога? Онзи ден се пребих с парапланер. Да плувам по гръб. Гоних самолет. Най-откаченото е било преди години, когато бях млад и като съм скачал от един балкон от третия етаж, след като качвах едно момиче. По-добре да не го казвам. А може ли да се наречете артистична личност? Не, абсолютно. Аз съм инженер и имам съвсем други насочености. Мисля, че горе-долу, да? Не. Много ми се иска да съм. Не особено. Естествено. Не. If you could be an artist, perhaps a director or actor or singer, which one would you be? I'd like to be a musician. Актьор. По-скоро режисьор. Актьор. Може би актьор. Режисьор. Кое е най-дивото нещо, което си правил, което си спомняш с усмивка, но може би те е така срам да говориш за него? Може би едно от най-щурите неща, които съм правил е, че карах самолет. И то редовна линия. От София до Варна.
Но това не е моя заслуга, това е заслуга на прекрасните пилоти, на които сега няма да им кажа имената по разбираеми причини, но когато самолетът излетя, това беше един Ан-24, една голяма машина с перки, не с двигатели. Те ме поканиха в кабината и казаха: искаш ли да седнеш на пилотското място? Казах: да, с удоволствие, аз обожавам да летя. Аз имам известен страх от водата, но във въздуха се чувствам като у дома си. Парапланери, парашути и всякакви неща, а пък с толкова многотонна машина, чудесно. Седнах, те ми казаха: сега и с педалите, и с руля, ако направиш така, самолетът завива надясно, той е на автопилот в момента. Ако наляво, ако бутнеш напред, тръгва надолу, ако дигнеш към тебе, това на всеки тренажор го има. Аз казах: да, добре. Казва: искаш ли да го опиташ? Викам: и докато се усета, той каза так и изключи автопилота и в ръцете си, и в краката си усетих тая зверска многотонна машина с 50 пътници на борда. Разтреперах се, но се концентрирах и успях да покарам някъде около 10 минути. Опитах всичките движения, но не рязко, за да не се наложи някой като кацне във Варна да му стане малко кофтите. Ти се изявяваш като режисьор и актьор и още какво ли не. В коя сфера най-добре се чувстваш? Зад кадъра, пред кадъра? Сега, ако трябва да бъда честен, най-добре се чувствам като актьор. Някакси това е с годините, като, да караш колело, качваш се и тръгваш. Другите неща, които в по-късни години започвах да се занимавам, и режисурата и продуцирането са по-сложни за мен. Можете ли да опишете изкуството с една дума? Любов. Радост. Слабо. Изящество. Цветове. Как да ви кажа, това е нещото, което съхранява духа на човечеството. Без него всичко е мъртво. Креативност. Красота. А града София с едно изречение? Най-страхотният град в България. Мръсен, но чаровен. Столица. Въпреки всичко, столица. Красива? Красива, но недостатъчно. Културна столица. Красота сред природата. А имате ли си любимо място в София? Да, това отсреща. С зеления купол. Борисовата градина. Раковски. Южен парк. Цяла София ми е любима. Не. А някъде в България? Да, Пловдив ми харесва. I very much like the Rhodopes. I love to go around the Rhodopes and Gudgely, this area just below here. София просто в този град има страшно много история и страшно много енергия, и самия факт, че първите статуетки, първото човешко поселение намерено в квартал Слатина и се датира от 6000 години преди Христа, е адски интересно. Като добавим и нашите 2000, стават 8000 години емоции, любови, хора, битки, убийства, преврати, и всичко това нещо ни провокира да направим този филм. Какво е изкуството за теб? Навсякъде по света изкуството е онова, което, така, как да кажа, те бяха много точни в коментарите си, но дава онази принадена стойност на живота, който живеем. А пък, когато имаш шанса и късмета да се опитваш да правиш изкуство, тогава пък, когато ти се получи, защото не винаги става, и сега няма какво да се лъжим, но знаеш, имам един такъв незабравим момент, когато на нашите концерти на Каналето 97-98 година събирахме по 20-30 хиляди души на стадионите. Не мога да ти опиша какво е усещането, когато тръгнеш с микрофона да подадеш припева на случая на песента "Не съм избягал". Няма да вървя с наведена глава и спираш и 20 хиляди души в един глас пеят. Просто настръхваш.
Можете ли да ни разкажете някой вид? Двама министри се срещнали в трамвая. There's one joke a Bulgarian man told me. It's probably more funny in Bulgarian, but it was why are the peaches yellow? Because they're green. Двама приятели си говорят и единия казва на другия: леле, човече, снощи беше много пиян. Бе, глупости, не съм бил пиян. Как ще не си бил пиян? Снощи прегръщаше един кошар и казваше: Дъмбълдор, ти си жив! Спомняте ли си за телевизионното предаване Каналето? Спомням си. Какво? Беше едно от първите по-младежки, по-нови и разчупани неща, които се направиха след промените в България. Че беше доста откачено. На мене ми харесваше, страшно много ми харесваше. Как като бяхме малки се събирахме да го гледаме с цялото семейство. Винаги беше забавно, имаше добри попадения. А нашият гост е Камен Воденичаров. Да, в момента ни гледа. Сещате ли си за... Мил човек. Имала съм възможност, извинявам се, че ви прекъсна, да разговарям с него, без да имам претенции, че сме много добри познати. Много интелигентен и много приятен човек. Много. А ще отправите ли поздрав към него? Разбира се, и ще му пожелая, стига с това здраве, но много любов му пожелавам, защото с любов всичко се случва. Здравей, Камене! Ние бегло се познаваме. Много се радвам, че си гост на това прекрасно предаване с такъв интересен екип и ти пожелавам успех. Да бъде жив и здрав и да продължава да ни радва. Много го обичам, много го харесвам, пожелавам му много успехи. Продължавам да гледам шоуто на канала, в което той участва, така че много успехи му желая. Аз съм му фен. Да продължава да бъде все така свеж. Господин Воденичаров, когато бях малка, вие от малкия екран събирахте цялото семейство. Благодаря ви и всичко най-хубаво. Разкажи ми сега каква част от твоя живот заема музиката, тъй като ти си и певец. Да, като актьор, който пее, справяме се. Въпреки че в сравнение с големите български гласове и от по-старото поколение, и от най-младите, ние сме наистина актьори, които пеем, влагаме много емоции и чувства, може би с това печелим аудиторията. Като вокални възможности не сме в никакъв случай най-доброто в жанра, но пък имаме идеи и така се забавляваме с музиката. Аз иначе много обичам да слушам музика. Музиката е неизменна част от моя живот. А ако можеш да имаш свръхестествена способност, каква ще е тя? Може би възможността да се лети между небостъргачите много яко ми се вижда. Би ли живял живота си отново по различен начин? Що да гледаме назад, може да отидем напред. Когато заселим Марс, бих участвал в една такава експедиция, без да се замисля веднага. Сега подготвила съм ти едно малко предизвикателство, тъй като първата специалност, която се завършила в надпис, е куклено актьорско майсторство. Да. И сега тук на гости ни е един представител от гората. Така. Кафяв мечок. И затова сега ще те помоля, много е архаичен и стар. Така, с внимание да се отнесеш към него и да ни изиграеш нещо. Той си жестоко, да. Аз обожавам кукли и възможността да се играе пред деца. Едно от най-големите богатства на куклените актьори е възможността да играят за деца. Здравейте! Какво правите, бе? Много сте готини, бе! Хайде сега, всички с ръчички. Ша-ла-ла-ла. Вие тук. Ша-ла-ла-ла. Браво! Отлично! Ръцете горе! И всякакви глупости. Ей, какво правиш ти, бе? И така. Куклите са нещо божествено. Най-хубавото друго нещо на куклите е, че са интернационални. Отиваш, изваждаш едни марионетки в Париж пред Бобур, изкарваш си 20 евро и така цяла година. Драги зрители, това беше днешният епизод на 15-минутното шоу. Наш гост Камен Воденичаров и ще се видим следващата неделя. Абонирайте се за каналите в YouTube и VBOX 7, както и на страницата на Facebook. Това е от мен. Довиждане! Абонирайте се бързо, да не идвам да ви чупа главите!